Над 15 доклада бяха представени по време на кръгла маса на тема «Иновативни подходи за развитие на туристическите дестинации», организирана от катедра «Туризъм» при Стопанския факултет на Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий. Форумът откри доцент доктор Анатолий Асенов, ръководител на катедрата. Тази година основно участниците са магистри, които ще изнасят доклади, върху които ще направим, надявам се, една добра дискусия на кръглата маса. Темите, които се представени, са доста различни, в различни насоки, свързани с развитието на туристическата дестинация, с преживяванията. Това са теми, свързани с храненето, с кулинарния туризъм. Теми, свързани с дигитализацията, също така и с по-специализирани видове туризъм, които потенциално могат да допринесат за по-доброто представяне и позициониране на дестинация България като цяло. Говоря за пчелен туризъм, говоря за риболовен туризъм, които могат да бъдат във фокуса на едно по-широко представяне. Да. Какви още официални лица виждам тук? Има ли представители на катедрата туризъм към Стопанския факултет? На кръглата маса участниците, професор Слави Димитров, замдекан на Стопанския факултет и преподавател в катедра туризъм, доцент Анатолий Асенов, който е ръководител катедра туризъм, и съответно всички колеги, които сме, днес сме се събрали тук. Отделно имаме от представителите на бизнеса госпожа Десислава Коева, която се занимава с събития и е и наш хонорован преподавател в практическите занимания, които имаме с студентите. Отделно Цена Кенариева, която е един специалист по здравословно хранене и която ще ни говори за това как хотелиерите могат да разнообразят своето представяне сред определена целева група, по-различна, по-селектирана, и това как храненето може да повлияе върху нашия начин на живот и върху нашето здраве. На кръглата маса бяха презентирани още и добри практики, свързани с представянето на дестинация Гърция. Положителна тенденция в катедра туризъм стана всеки декември на едно място да се събират преподаватели, бизнес и млади хора, посочи Надежда Костадинова. Тази година нашата кръгла маса е по-скоро насочена към нашите студенти именно. Те са в центъра на вниманието, със своите идеи, със своите виждания по една изключително устойчива, тя никога не е спирала да бъде актуална темата за развитието на дестинацията, но хубаво е да видим и какви иновативни практики се прилагат и какво всъщност те мислят по въпроса за развитието на дестинациите. Така че тази година това е различното, че наистина те са в центъра на нашето събитие. Вие лично с доклад включвате ли се? Или? Лично не, но като консултант към работите на нашите студенти. Все пак те имат нужда от подкрепа, предвид академизма, който се налага да внесем в голяма част от докладите. Разбира се, и практическата страна не е за подценяване, и именно това е новото тази година, че след кръглата маса ние искаме да съберем на едно място всички идеи, които са споделени, и това ще стане под формата на електронен сборник. Също иновативно. Ето един метод. Също иновативно, работещо. Всеки, който иска да се запознае и иска така да чуе едно младо и ново виждане, сборника ще бъде, точно така, той ще бъде освен за участниците и за нас преподавателите, ще се постараем да бъде достъпен за всички, които се интересуват от темите. Що се отнася до дестинация Велико Търново, на преден план изпъква специализирания туризъм, който все още остава недоразвит, в това число кулинарния, конгресния, еко и приключенския туризъм, допълни доктор Костадинова.